Здравейте хора! Ние ще ви покажа как да си направите портал към Ада, което мисля, че повечето хора го знаят. Така ще ви трябва обсидиан и запалка. И е така прави. Така. Слагате така 4. 1, 2, 3, 4. Вдигате нагоре с 4. Е така. 1, 2, 3, 4. И тук 1, 2, 3, 4. После запълвате и така. Отгоре. И тук запалвате. Така. Сега, ако искате да ви е по-хубаво смисъл, защото така малко много да го изглежда, можете и така да махнете тези краища, така да се каже, на портала и той отново ще си бъде наред. Но ако щупите, примерно да кажем това блокче, портала си заминава и трябва, и трябва отново да го запалите и да се получи. Така. Това беше. И това беше от мен, хора. Да, такова урока да ви е харесал. Знам, че почти всички хора би трябвало да знаят как се прави портал към Ада. Все пак да покажа. Просто защото няма какво друго. На какво друго да снимам. И това беше от мен. И до скоро. Аз бях Геймър Лол.